Какво става, пичове? Аз съм Наката и както виждате от заглавието на клипа, днешният клип ще е свързан с всичко, което се случи последните дни около протеста, около Борислав Михайлов, около всичките прости, ексцесии, бойща, кървища. Но няма да е само това идеята на клипа. Идеята на клипа е да обхвана абсолютно всичко случило се през тези 18 години, които Борислав Михайлов се подиграва с българския футбол, за всичките задкулисни сцени, за чернотото, за уредени мачове, които са случили малко преди това. Разбира се, никаквите успехи на българския национален отбор през тези 18 години. Ще обхвана също и как Борислав Михайлов всъщност е станал президент на БФС и всичко най-важно около този период, така че гледайте. На които точно ти ме научи, само моето сърце той не може да получи. Ти отдавна ми го взе и където и да си, пак съм твоя и след тебе повече да обичам друг не мога. Българският футболен съюз. Българският футболен съюз накратко е сдружение на футболните клубове в България, основани в София на 27 юни 1985 година и в него членуват 44 професионални и 490 аматьорски клуба. Накратко, главната цел на БФС е да работи за масовото практикуване на футболната игра от младежи, девойки и възрастни, да издига равнището на български футбол до най-добрите световни постижения и да възпитава у футболистите морални добродетели. От точно тези изредени работи, според мен нито едно не е извършено от Борислав Михайлов както трябва. За успехи имаме 2 участия на Олимпийски игри, като имаме бронзов и сребърен медал. При световни първенства имаме 7 участия в финали на първенства, които са през 1962, 66, 70, 74, 86, 1994 и 1998. Като всеки знае за 1994 първенството в САЩ, когато успяваме да сме на 4-то място на световно първенство. То имаме и 2 европейски първенства, едното през 1996 година и през 2004 година. От 2004 година до 2023 година са изминали 19 години, от които България няма нито едно голямо участие в футболно първенство. Всеки, предполагам, вече се направил сметката каква работа е вършил по дяволите Бой Михайлов през тези 19 години. Meanwhile... Нека да стигнем до сегашното ръководство и изпълкома на БФС. Най-познати имена са Михаил Касабов, Емил Костадинов, Йордан Лечков, Кирил Домовчиев, също и Даниел Панов, Иван Василев, Пламен Манов и най-накрая черешката на тортата, президента на БФС Борислав Михайлов. Борислав Бисеров Михайлов е бивш български футболист, вратар на националния отбор, който е полуфиналист от световното първенство по футбол 6-9-4 и сегашен президент от 2005 до 2023 година. Най-запомнящият момент безспорно за Борислав Михайлов е осмина финалите на световното първенство в САЩ 1994 година. Срещу Мексико успява да спаси, мисля, че две дуспи и да класира България на четвъртфиналите на световното първенство срещу Германия. Ето ви отказ от интервюто след мача на Борислав Михайлов и реакцията на хората. Боби, целувката на цяла България за тебе. Честито, Боби! Благодаря и аз целувам цяла България. Това е най-радостният миг в моята спортна кариера. Видяхме най-големите успехи професионални на Борислав Михайлов. Време е да видим как Борислав Михайлов се превърна в президент на БФС. Годината е 2005 и на 21 октомври Борислав Михайлов е избран за новия президент на БФС след победа над Батито. Батито е наименование на Иван Славков, който 10 години е бил президент на БФС, но след тежък скандал, след като BBC публикува филм разследване, където уличава Батито в съгласие за подкуп, заменен за лобиране. Филма "Да купиш игрите" бе публикуван през 2004 година, една година точно преди Конгреса и силно разклати стола на Славков. И следователно Иван Славков е бил отстранен от Международния олимпийски комитет. След публикуването на филма, реакциите в България бяха всестранни.
Много от феновете на Славков не искаха приемат, че Бато изобщо се е занимавал с такъв тип схема. Поред много хора е бил сготвен, защото е бил неудобен на някого. Борислав Михайлов към онзи момент е в ролята на вице-президент на Футболния съюз. Ясно усетил момента, в който може да разклати. Друга хипотеза е, че Славков и Михайлов са се събрали да се предадат щафетата, за да могат да бъдат запазени интересите на хората, занимаващи се с футбол в България. Трябва да отбележим и факта, че на конгрес има и трети кандидат за президент на Футболния съюз. Това е Валентин Михов. Защо обаче това е интересно? Един от триковете в репертуара на Михов е оттеглянето на кандидатурата за президент на БФС непосредствено преди началото на конгреса. Целта на това действие е, че по този начин вотът на Михов ще отиде в ръцете на Славков. Самият Славков се прави на ударен за постъпката на Митов, но реалистично погледно Миховския отвод не е ново явление и реакцията е била предварително предвидена. През 2005 година всички съмняват изобщо, че Иван Славков може да бъде сменен от поста на президент на БФС, както доста хора в момента мислят за управлението на Михайлов, но да се надяваме това да се случи колкото се може по-скоро. Подкрепа на Михайлов с Сираков, Трифон Иванов, Любо Пенев, Лечков и Костадинов. Най-интересното решение, което се взима на този конгрес през 2005 година е, че президентът на организацията не може, повтарям, не може да бъде преизбран повече от веднъж. Т.е. максимум 2 мандата. Интересно, което се е случило, тъй като вече приблизително 19-18 години Михайло властва над българския футбол. Друго интересно нещо е, че има доста познати лица, които все още са в Българския футболен съюз и при Борислав Михайлов, и при Иван Славков. Това са Михаил Касабов, Иван Леков, Валентин Балевски, Стефан Орманджиев и Николай Цветин. След като видяхме всички конспирации за избирането на Борислав Михайлов като президент, нека да видим абсолютно всичките му успехи в кавички през абсолютно всички 19 години. Започваме отново през 2005 година, когато Борислав Михайлов поема български национален отбор, след като не е успял да се класира за световното първенство в Германия. България участва в отбора е на трето място и отборите, които се класират в неговата група, са Хърватия и Швеция. Другите останали отбори са на четвърто място Унгария, на трето място Исландия и на шесто място Малта. За клубния футбол, разочарованието, че български национален отбор не се е класирал за Мондиал от 2006 бе компенсирано до някъде от представянето в Европа на клубните отбори като ЦСКА, Левски и Литекс. Напред ЦСКА успява да направи фантастична победа като гост 1-0 срещу първенеца тогава Шампионската лига Ливърпул. Армейците достигат до груповата фаза в турнира за купата на УЕФА. ЦСКА тогава се разминава на косо на 8 на финали, който изпълни великолепно този шут и резултата е 1-0 за ЦСКА. Литекс Ловеч е първият български отбор, който е достигал до 8 на финалите за купата на УЕФА. С 2 победи, което преждевременно се осигури участие в турнира и през 2006. Безспорно най-голям международен успех, обаче достига Левски София и се класира за групата фаза в турнира на купата на УЕФА, елиминирайки отбора на Оксер. След това в групата показа, че му върви срещу френски отбори и побеждава Марсилия. Сините се класират преждевременно за 8 на финалите, но за съжаление падат срещу ЦСКА Москва, но играта им е била доста достойна и не е заслужавал да загубят. Браво на Йонов, гол от най-висока класа. Какъв гол само! Целият стадион е на крака. Левски повежда в резултата. 2006 и 2007 година. Националният отбор до на средата на 2006 година са се играли контроли и идва европейската квалификация през 2008 година, когато сме в група с Румъния, Холандия, Беларус, Албания, Словения и Люксембург. Отново се класираме на трето място, но отборите тук са 7. Целият точков актив от цялата европейска квалификация е от 36 възможни точки, България направила 25, което е силно представяне, но не е достатъчно България да се класира на европейско първенство. Интересното тук е, че старши треньорът на националния отбор е Христо Стоичков. През 2007 година е бил отволнен и желанието номер 1 на президента на БФС Борислав Михайлов е бил Станимир Стоилов, но Станимир Стоилов лично отказа на Борислав Михайлов да поема национален отбор на България и в последствие са избрали като национален селекционер Димитър Пенев. Оттам се започват
въпроси дали не спада формата на българския национален отбор и оттам излизат проблеми за начина, по който се развили събития в последните години. Обичаме да сме максималисти и да падаме от високо. Там идва проблема за доста често сменените треньори през тази година и оттам започва спада на българския национален отбор лека по лека. Може да анализираме 2007 година, като скандалите в българския национален отбор идват и съответно лошите резултати. През 2008 и през 2009 година почва пореден цикъл, както обича да се изразява Борислав Михайлов. Цикъл? Какъв цикъл? За квалификация за световното първенство през 2010 година. В нашата група са отбори като Черна гора, Кипър, Ирландия, Италия и Грузия, като тези квалификации могат да се определят като най-лошото начало за последните години в българския национален отбор. Сега България в своята група завършва трета с 14 точки и Италия и Ирландия се класират съответно с 24 и 18 точки. Трети пореден форум България се класира на трето място, но това не достига да се класират на 2010 година, като формата още повече спада с по-малко загуби и по-малко точки. Започнаха въпросите без трите класни футболисти, трите коня Мартин Петров, Стелян Петров и Димитър Бербатов. Кой ще успее да ги замести след период от време, ако им писне и си тръгнат? Защото избора още тогава не е бил особено голям и дори може да кажа никакъв. През 2010 и 2011 година България влиза за, както казах, пореден европейски цикъл или форум за квалификация на европейското първенство през 2012 година. Интересното е, че преди самото начало на европейските квалификации, България в последните 4 мача в контролни срещи има 3 загуби и 1 равен срещу Полша, Белгия, Русия и Южна Африка. От тази година може да определим за една от най-кошмарните години в историята на българския национален отбор, след като България е на последно място в групата си с 5 точки и минус 10 голова разлика. Наистина спадът е катастрофален, като България успява да направи една единствена победа и 2 равни в 8 мача. За равносметка, предишната квалификация, която се водеше за катастрофална, България отново на трето място с двуцифрен брой точки. Преди 2011 година Бербатов се тръгва от националния отбор през 2010 година, след вътрешните скандали, които се случват в Българския футболен съюз. През 2010 и 2011 година може да определим като една от най-лошите години в българския национален отбор. И от тук може да кажем, че се познаваме вече много добре националния отбор и от 2011 година до сега пазим една и съща форма. Също може да се каже и за клубните отбори, като при тях има още по-голям спад. През тази 2011 година в клубния български футбол за първи път става добре познатият шампион Лудогорец. От тогава хегемонията им започва да се изявява и продължава с години. Дали е конспирация това, че точно най-слабата година в българския футбол за първи път стане шампион на Лудогорец, може само да гадаем, но аз лично не бих гадал, защото за мен тези работи са взаимно свързани и за съжаление такива работи бутат националния отбор надолу. За обобщение на цялата година, като по цяло чудо, според мен българския национален отбор завършва на 49-то място, което наистина е доста чудо се справя тези ужасни резултати. 2012 и 2013 година. Тези две години са едни от първите ми години, когато започвам да гледам в моя съзнателен живот футбол. Разбира се, тогава гледах повече световен футбол, но си спомням двата мача с Италия, които играхме през квалификационната фаза. Това бяха всъщност първите ми мачове, които гледах на националния отбор на България в моя живот. През този период сме в група с Италия, Чехия, Дания, Армения и Малта, като си спомням, че доста бяхме близо да се класираме на световно първенство, както и виждам тук, но сме на 3 точки зад втория Дания. Тогава започваме с много добро начало, като правим равни с Италия в София. След това побеждаваме Армения и 2 равни с Дания и Чехия. Но последните 4 мача на България за световната
и само една единствена победа в тези 4 мача. Така, след всичките тези изиграни мачове, българският национален отбор е на 4-то място с 3 точки зад втория Дания. Просто тези последни 4 мача, които са изиграли, тотално са объркали класирането и ако България беше задържала тази форма, ще се класира на световно първенство. Но уви, не се класира и мъките продължават. Тогава идва най-интересен момент в клубното първенство в моя съзнателен живот. Това е първенството. Гонитбата за титлата между Левски и Лудогорец. Спомням си, че в предпоследния кръг Лудогорец имаха 69 точки, а Левски 67. И на Левски им трябваше задължителна победа като домакин срещу Лудогорец, за да бъдат първи непосредствено преди последния кръг. Много разностоен матч, който и двата отбора могат да спечелят, но с слив рикошет от удар на Станислав Ангелов, Левски успя да поведе в допълнителното време. И така Левски победи с 1-0 Лудогорец. Тогава целият стадион избухна. Разлъска на този дуел, уважаеми зрители, виждате какво става. По трибуните Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи. Всички някакси започнаха да мислят, че вече са шампиони, но уви, този прословут матч на Левски София срещу Славия, пак на Герена, който завърши 1-1, изтръгна мечтите на Левски да станат шампиони. Тогава много добре спомням Георги Петков тотално изтръгна титлата от Левски собственоръчно и след матча иронично показваше мустака на Батков. Явно тогава му беше обиден за това, че уж е бил изгонен от Куба. И така хиляди, да не кажем милиони разбити сърца бяха разбити в този ден. Сега ще ви почна един отказ от футболист на Левски за мнението му на българския футбол и корупцията като цяло в българския футбол след матча. Благодаря ти, Деяне. Правим му чест на Базил да Карвалио, че застава зад камерата за разлика от голяма част от футболистите на Левски. Базил, how hard is this moment after you are just колко е труден този момент, след като беше само на минимален шанс от докосване на трофея? We put everything we have for this game. Дадохме всичко от себе си, което можем тази година. For the football of Bulgaria. Но няма какво да кажем за футбола в България. I want to say something for Ludogorets. Искам да кажа нещо за Лудогорец. Shit club for me, това е лайнян клуб, цитирам, макар думата да не е подходяща за цялата аудитория. Те дават пари на всеки отбор. Всеки матч, който ние играем, всички играят трудно срещу нас, всички играят силно срещу нас, а когато Лудогорец играе срещу тези отбори, тези отбори не правят нищо срещу Лудогорец. Гледах Ботев Пловдив как играеше срещу Лудогорец. Те не играха нищо. Това не е нормално. Когато играят срещу нас, обаче играят много силно, защото Лудогорец дават пари. Това е лайнян отбор. 2014-2015 година. През 2014 година за пореден път тръгваме за поход към Европейското първенство 2016 във Франция, но бързо мечтите ни умират след 2 поредни загуби от Хърватия и Норвегия и след това 2 поредни равенства срещу Малта и Италия. И в тези 5 мача България събира 5 точки, като единствената победа срещу Азербайджан в първия матч. Запомнящо се от равния с Малта бих казал за дуспата, пропусната дуспа на Евелин Попов и как след това се е опил след нея. Като цяло, българският национален отбор завършва в групата си 4 с 11 точки, пред българският отбор са Норвегия, Хърватия и Италия, съответно с 19, 20, 24 точки и зад България са Азербайджан и Малта, съответно с 6 и 2 точки. Абсолютно нищо емблематично в националния отбор през тези години, както и следващите, но това не е значение, защото клубният отбор се въвръща с силите си, след като Лудогорец се успява за втори път да някой български отбор да се класира за групите на Шампионската лига. Там е в група с Реал Мадрид, Ливърпул и Базел, като съответно правят доста исторически мачове срещу Базел, първата победа на българския клуб в Шампионската лига. Матч с Реал Мадрид, който беше изпълнен с много драма и конспирации за фалшиви дуспи срещу Роналдо. Точката с Ливърпул в последните минути и така нататък. И така отгоре завършва с 4 точки зад Ливърпул, който завършва който завърша трети с 5, Базел, който се класира за осмина финалите с 7 точки и Реал Мадрид с 6 поредни победи. 2016 и 2017 година. България, точно преди да почне своите квалификации за световното първенство през 2018 в Русия, играят приятелски турнир, където
биват опукани от Япония с 2-7 и след това от Дания с 0-4. Головата разлика е 2 отбелязани гола за България и 11 допуснати в 2 мача, което е ужасяващо, наистина ужасяващо. Групата на България участват от отборите на Беларус, Люксембург, Холандия, Швеция и Франция. Като в нашата група започваме с домакински мач срещу Люксембург, който взимаме доста измъчено с 4-3. Оттам следват две поредни загуби от Франция и Швеция като гости. И след това две поредни победи, една срещу Беларус, другата е изненадващо на Холандия с 2 гола на Спас Делев. След това, за съжаление, губим от Беларус. И след това, съответно, две поредни загуби срещу Франция и Холандия, което е абсолютно ни загубва надеждите за всякакво класиране за световно първенство. Лично за силите на България тази група е наистина много трудно за класиране, защото това са 3 много силни европейски отбора, които играят доста редовно на такива форуми и почти нереалистично България изобщо да се беше класирала в тази група. За клубния футбол Лудогорец продължава да доминира в FBET лига в българското първенство и за втори път в своята история да се класира за групите на Шампионската лига, където отборите там Лудогорец, Базел, за втори пореден път Арсенал и Пари Сен-Жермен. Като български отбор се представя повече от достойно и някак си успява да се класира трети от тази група в фаза и съответно да продължи към 16 на финалите. Лудогорец отпаднаха от тях на 16 на финалите, но сигурно може да кажем, че Лудогорец се представи повече от перфектно в европейските турнири през този сезон. 2018 и 2019 година. 2018 година и 2019 година са изпълнени с много мачове на българския национален отбор. През 2018 тогава за първи път се появява Лигата на нациите, новия турнир на УЕФА, където България е с група с Словения, Норвегия и Кипър, като изненадващо в първите 3 мача правят 3 победи и съответно са на първо място с 9 точки в групата си. След това формата им спада и в последните 3 мача правят една загуба и 2 равни и остават на второ място зад Норвегия, като не успява да се класира по-напред за Лигата на нациите. 2019 година започва поредният цикъл на европейските квалификации, но често казано, само като гледам резултатите ми се плаче. Нямаме победа в цялата квалификация, като имаме 3 равни и 5 загуби. Като последната ни домакинска загуба е и най-тежката домакинска загуба срещу Англия с 6-0. Допълнително с това станаха расистски скандали и наистина тогава може би това е най-лошата форма на националния. Мен ми удари сега току-що, като погледнахте за резултати. Не че сега е по-добре, но наистина тогава е било още по-зле. За българско първенство няма смисъл и да обяснявам, че Лудогорец за пореден път стават шампиони, но формата им в Европа спада и лека по лека успяват само да се класират за Лига Европа, което все пак е постижение, но някак си не успява да се класира за Шампионската лига. Някак си го няма този стар Лудогорец, който хората харесваха и да ти играеше среднокласни отбори в Европа. 2020 и 2021 година. 2020 година започваме Лигата на конференциите, където сме в група с Уелс, Финландия, Република на Ирландия и съответно нашия отбор, където първият матч е в София срещу Ирландия, където правим равен 1-1 и тогава много дори спомням последните с гол с глава на Луис Дънк. След това получаваме 3 поредни загуби от Уелс и Финландия. Между тези 3 матча, заради доброто представяне 2018 година на Лигата на конференциите, получаваме плей-оф за класиране на европейско първенство и матча ни се играе в София срещу Унгария, където за съжаление губим с 1-3, но тогава си спомням, че българският национален отбор надигра Унгария и просто Унгария си караха положението, които имат. Плюс, че тогава мисля, че не ни отсъдиха Дуспан и след този матч просто тотално пада мотивацията на българския национален отбор, защото това им беше реалният, наистина реален шанс да се класират за някакъв голям форум. След 3 поредни загуби побеждават Гибралтар в контрола и последните 2 мача в Лигата на нациите правят загуба и равен, съответно всичките тези 6 мача българския национален отбор завършва с 2 равни и 4 загуби и така за следващата кампания българския национален отбор изпада в група С. 2021 започваме с квалификация за световното първенство в Катар, като отборите са Швейцария, Италия, Северна Ирландия и Литва. Нашата форма продължава да бъде слабичка. Първите ни 2 мача са с Швейцария и Италия и каква изненада, губим и 2 мача. Но интересното, че загубата ни от Италия е първа като домакини в историята на българския национален отбор. Следващите 3 мача правим 2 равни и 1 победа. Равните са ни срещу Италия в Флоренция, Северна Ирландия и правим победа с Литва с 1-0.
реванш с Литва те го побеждават и това не е първа загуба от Литва в историята. След това побеждаваме Северна Ирландия и накрая завършваме с ужасна загуба от Швейцария с 4-0. В тази група от 5 отбора завършваме четвърти с 8 точки, Литва са пети, пред нас са Северна Ирландия с 9 точки и втори са Италия и първи са Швейцария. Като цяло 2 победи от 8 мача, формата, както казах, е ужасяваща и просто сме от държавите джуджета в Европа, като цяло и в света, бих казал. Спадаме се в една форма с Сан Марино, Литва, Гибралтар и такива футболни джуджета. Като се представи човек преди 30 години какво е било българския футбол спрямо сега. Но просто българския футбол е изпълнен с мафия, чернотото и крадене, парене на пари. Дори казвам, че паренето на пари в българския футбол повече отколкото българската политика. Българската политика и българския футбол за мен са взаимно свързани. И това оказва наистина влияние, за да може този човек да е толкова много години в Българския футболен съюз. Говоря за Борислав Михайлов. Лудогорец стават за 777 път шампиони. Каква изненада? Успяват да се класират за Лига Европа, но и на тях спада наистина е доста голям. В група са с Цървена звезда, Брага и Мидтюланд, като от 6 мача имат само 2 точки. Много слаб резултат. Може би това е най-слабото представяне на Лудогорец в групова фаза. Може да са били на последно място в групата си, в Лига Европа, но пак стават шампиони. Със всяка година Лудогорец стават все недоминантно шампиони. Знаем, има определени съдии, има определени хора, които ги подпират в най-важните мачове срещу дербите срещу Левски, ЦСКА. Това няма какво да ви го доказвам, защото всеки го знае това. Но може би хегемонията ще спадне близките 2-3 години според мен и най-накрая ще стане друг шампион освен Лудогорец. И най-накрая достигаме до последните 2 години в националния отбор 2022 и 2023 година. Какво да ви кажа, сигурно тия години съм най-малкото желание да съм гледал национален отбор някога. Просто се натякваше за помладяване на българския национален отбор, как трябва старите кучета да бъдат махнати национален отбор, трябва да все пак на новите на младите футболисти да им се даде шанс, защото те имат повече желание да се доказват национален отбор и съответно да получават минути повече в мъжкия футбол, като всеки това си мисли, че е доста добър вариант, но резултатите са абсолютно същите, няма никакви промени, дори може да се каже, че има лек спад, но то просто спада е от 2005 година сам, така че никой не се очудва в този спад. След това емблематично помладяване на отбора продължава участието си в Лигата на нациите, като е в група С, където се опасват отборите на Грузия, Македония и Гибралтар. Тук какво да ви кажа, по-добро представяне. Тук поне в тази група имаме 3 победи, но срещу какви отбори като Гибралтар и Македония. Матч, който най-добре си спомням, матча в Разград срещу Грузия, където паднахме 2-5. Друго нещо, че националният стадион Васил Левски губи лиценз и български национален отбор се мести да играе в Разград. И като цяло пак не се класираме за промоция в Б-лигата, но завършваме втори зад Грузия и пред Северна Македония. Най-хубавият матч от тази цяла квалификация е срещу Македония, точно в Скопие. Тогава наистина много измъчен матч, много драма, много скандали, много провокации от македонците, но тогава български национален отбор се така възмъжа един вид и успя да победи с много хубава атака и гол Светлан Кирил Десподов и завършва втори. 2023 година, какво да ви кажа, ноември месец приключи нашата евроквалификация. Бяхме с отбори като Унгария, Сърбия, Черна гора и Литва, бяхме 5 отбора. Като хората си мислеха, че това е много лесна група, защото това наистина може би най-лесната група във всичките квалификационни групи. Но, уви, пореден лош старт с 2 поредни загуби от Черна гора и Унгария. След това 2 поредни равни с Литва и Сърбия. И отново 2 поредни загуби от Черна гора и Литва. Това тотално наистина насрива. Съответно 2 равни с Унгария и Сърбия. След като махнаха Младен Кръстаич, се появи Илян Илиев и се представи сравнително добре с мачовете срещу Унгария и Сърбия, но тези мачове никой не ги интересуваше, защото, както знаем, заради този знаменит протест, който се случи в София по време на матч срещу Унгария, мисля, че беше точно след загубата от Литва. Томислав Русев в Дарик Радио интервюираше Йордан Лечков. Тогава Томислав Русев спомена нещо, че хората може че му искат оставката и са излобени от резултати, които получават на българския национален отбор. И тогава Лечков с неговото култово изказване: 3 минути и трябва да пускам рекламите. Огромен интерес виждам и в цифрите пред мен и в това, което ти говориш.
Тоест, в заключение, приемам, че Кръстайч го махате, в някакъв момент вие нямате никакво намерение да подавате оставки, продължавате по пътя, по който вървите, без видимо да постигате резултати. Че кой не иска оставката? Много хора, Данчо. Много фенове ви искат оставката. Кой иска оставките на Йордан Лечков и на цялото БФС? И оттам, като се почна с плакати, усиркване по време на мачовете, какви работи, свързани с изказване на български на всички от изпълкома на БФС да си дадат тези оставки, които хората искат. Не според Йордан Лечков, но както знаем всички искаме тези изгнадници да се махат. След това изказване на Лечков, известен журналист организира за следващия матч срещу Унгария протест, в който да поискат оставката на Борислав Михайлов. И оттам се започна с тези действия на Българския футболен съюз, като помолиха лично УЕФА да затворят трибуните на националния стадион, за да може да не причини смут в София, като УЕФА се съгласява на това и преместват матча в Пловдив. Обаче в Пловдив се строи една от козирките на стадион Христо Ботев и съответно няма как да приемат Унгария, защото стадиона е в ремонт. Наглеците от Българския футболен съюз заплашат хората. Те премахат лиценза на Ботев и Локо, което е абсолютен, дори не знам как това е абсурд това да се случи и това са някакви смешни заплашвания и съответно се разбра, че са абсолютно смешни заплашвания, но да дадем служебна победа, дали няма се играе по едно време, се реши, че ще се играе в Кърджали. Но, както всички знаем, теста беше абсолютен хаос, полицайци правиха каквото си искат. Биеха беззащитни майки, деца, чужденци, хора, унгарци, които искаха да гледат мача на спокойствие в някакъв бар, са ги изкарали, са ги били като кучета. И накрая, след мача, наглите, отвратителни хора, какви хора те са животни, излизат пред медиите и обясняват, че са дошли 500 човека, че не знаели защо е този протест. И най-емблематичното според мен в целият този сир е как след едно от интервюта Емил Костадинов показва среден пръст на журналист точно на дата, която 30 години от дата, в която Емил Костадинов вкарва на Франция в последната минута за класирането на световното първенство в САЩ 1994 година. Точно 30 години. Тия хора, които са радвали нашите бащи, нашите дядовци преди, сега са антигерои в българския футбол и всеки ги мрази и всеки иска да се махнат. Просто те сами си го направиха и толкова са алчни за тези пари, да гълтат пари от Български футболен съюз, че няма на къде. И затова сме на това дередже, но се надявам на следващия конгрес, когато ще го организират, кой ли знае кога може да го организират 2024-та края на годината, нали, да мине малко напрежението, да забравим леко така за български национален отбор, да го организират и да си подадат тия мълници оставката и всичко да приключи, да дойде някакъв свестен човек, ако трябва Бербатов, ако трябва някой друг, не е задължително да е Бербатов, просто да оправи тази селяния и отврат, която се случва в последните 18 години в нашия български футбол. Ами, приятели, така приключвам този мой клип за Български футболен съюз. Надявам, че всичко да съм представил както трябва, да сте разбрали, да сте осъзнали какъв е спада. Да се замислим защо тези хора са още на власт и кой ги държи наистина. Наистина, кой ги държи на власт тези хора. Но за мен този протест, колкото и да имаше кръв, бойща, насилие, огън, палежи, всичко, направи така, че да се дигне шум и медиите и в политиците да се дигнат и да кажат, че Боби Михайлов трябва да си даде оставката. Надявам се с този клип да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте, правете каквото искате, вашия избор и надявам се да се видим скоро. Чао! Че кой не иска оставката?